След малко, точно минута след полунощта в София, ще бъде премиерата на епизод 3 от култовата филмова трилогия Междузвездни войни. Часове преди нея от ордена на българските джедаи организираха шествие на почитателите на галактическата сага. Още час преди шествието, маскираните фенове на Люк Скайуокър, Оби-Ван Кеноби, принцеса Лея и на всички останали герои от Междузвездни войни окупираха ректората на Софийския университет. Сред тях бе и най-малкият почитател на Дарт Вейдър, любител на двубоите с мечове. Както за малкия Дарт Вейдър, така и за всеки един от феновете, днешния ден е един дълго очакван финал. Очаквам всички да видим развръзката, която чакаме толкова години. Някои я чакат още от 77-ма година, когато са били на първата премиера в България или извън България. И така всички те се понесаха към сбъдването на една своя мечта.